Сякаме ще правим клипчета, едно от друго. Айде, вече правя. Ежди надолу. Давай, отива надолу. Айде. Фичо, аз, Калина, аз и Мишо. Айде, Калина, пускай. Това е малката точка, Калина. Отлична техника. Продължава завой. Продължава и надолу. Е, Фичо. Браво, Фичо. Фичо. Айде, и Фичо пуска. Ти си изляхте за камерата. Айде. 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 Продължаваме пак. Продължаваме надолу. Чакай, чакай от ново прото. Ето и Мишо показва виртуозна майсторска техника. Далече от мене ще ме пребиеш. Ето и Фичо показва майсторска техника. Виж пилотаж. Големи бабуни. Ти на паските ни снима от там. А мен кой ще ме снима? О, я го духай. Другия път е от... Аз се снимам себе си. Те не ми пукват останалите. И карам и полудявам. Клякай! Хайде! Миша! Да! Ай, Фичо! Аре, че замръзна, копеле! Айде! Уау! Браво, продължаваме!